Когато избирате дом, не купувате само квадратни метри, тухли стени. Избирате спокойствието, личното пространство и качеството на живот. Днес ще ви покажа точно такова. Елате сме да го разберем. Още от входа тази къща ни завладява със своите просторни и светли помещения. Всекидневната, трапезарията и кухнята заемат изцяло първото ниво и с южна панорамна гледка. Вътрешното стълбище ни отвежда до вторият етаж, където са разположени 3 спални, всяка от тях със собствен санитарен възел. Използвани са само качествени материали. Отоплението е посредством пелетна камина и радиатори във всяка стая, а охлаждането е чрез климатици. Къщата е завършена и изпипана до най-малкия детайл. Застроената площ на имота е 149 квадратни метра, а дворът е собствен, просторен и е с площ от 1850 квадратни метра. Намираме се в село Зелено дърво, едно от най-живописните села в района. Само на 8 км от град Габрово, в близост до Лозана и природен парк Българка. Ако търсите дом или инвестиция, в който модерният комфорт среща красотата на Стара планина, тази къща заслужава вашето внимание. Свържете се с нас за оглед.